Здравейте, потенциални жертви на данъчната администрация. Аз съм Милка Гачева и ако ви изглеждам изтормозена, то е защото работя като счетоводител от 30 години. Днешното видео ще е за покупките на жилищни имоти чрез придобиване на предприятие, което притежава тези имоти. Хората, които са били посъветвани от брокерите си да направят тази привидно изгодна сделка, която им спестява плащането на ДДС, знаят за какво говоря. За тези, които не знаят, накратко обяснявам. Човекът Хикс, който си търси жилище, за да избегне плащането на ДДС, купува предприятие, което притежава това жилище. Продажбата на дружествени дялове е освободена доставка по Закона за ДДС. Съответно, купувача купува предприятието заедно с неговия актив, жилище, без да плаща ДДС. Чудесна сделка, но аз бих добавила, ако не ви хванат. Какъв е риска при тези сделки? Обикновено продавача на дяловете, от когото купуваме предприятието, строител, инвеститор и така нататък, е ползвал данъчен кредит за построяването на това жилище, след което, за да не начислява ДДС при продажбата му, се е възползвал от текста на член 10, алинея 1, точка 3 от Закона за ДДС, според който не е доставка извършването на непарична вноска, апорт в търговско дружество. Той е вкарал имота в това ново учредено дружество, след което, когато намери купувач, вместо да продава имота и да начисли ДДС, продава цялото дружество и не начислява ДДС. Чудесно за продавача, тъй като той си е ползвал данъчния кредит, чрез който си е възстановил платения данък при придобиването на имота. Продава без ДДС и се радва на резултата от труда си, прехвърляйки задълженията по ЗДДС от този момент нататък на купувача на жилището. Не така стоят обаче нещата за купувача, който, ако прочетем член 10, алинея 2 от Закона за данъка върху добавената стойност, като получател на стоките или услугите, в случая имота, е правоприемник и на всички права и задължения по този закон във връзка с тях, включително на правото на приспадане на данъчен кредит и на задълженията за извършване на корекция на ползван данъчен кредит. И тук трябва да обърнем внимание на това задълженията за извършване на корекция на ползвания данъчен кредит. Защо? Защото от началото на 2017 година е в сила член 79А от Закона за ДДС, който няма да цитирам, за да не причинявам главоболие на аудиторията, но ще се опитам да преразкажа на малко по-разбираем език. Този член казва, че ако сме ползвали данъчен кредит за имот, който сме имали намерение да ползваме за облагаеми доставки, но в следващ период ползваме за необлагаеми доставки, то ще трябва да върнем част от ползвания данъчен кредит за него. Каква част зависи на коя година след ползване на данъчния кредит сме купили имота. Но така или иначе ще трябва да върнем частта, която съответства на периода до 20-та година след ползването на данъчния кредит. Вероятно това не звучи много разбираемо, затова ще го разделя на части. Първо ще уточня кои биха могли да бъдат облагаеми сделки. Облагаеми сделки са, например, ако продадем имота на друг купувач, при което начисляваме ДДС. Или даваме под наем имота на наемател, при което отново начисляваме ДДС. Или ползваме имота за дейността на фирмата, при което продаваме нашите стоки или услуги и отново начисляваме ДДС. Използването обаче на имота за жилищни нужди на собственика в никакъв случай не е облагаема доставка. Съответно, в момента, в който собственика се нанесе в жилището с семейството си и започне да го ползва за жилищни нужди,
той трябва да върне част от данъчния кредит, който е ползвал преди него строителят или инвеститорът. И така, купуваме имот заедно с предприятието, който струва, да кажем, 100 000 лева. Продавачът е ползвал данъчен кредит, да кажем, в размер на 20 000 лева. Ние се нанасяме със семейството си на третата година, но тъй като не ползваме имота за облагаеми доставки, трябва да върнем данъчен кредит за 20 минус 2 години, т.е. връщаме ни 18 000 лева на държавата и се получава така, че мислим, че сме си купили имот без ДДС, но се оказва, че сме купили имот с 18 000 лева ДДС. Или, както казва един колега, данъчният кредит се казва така, защото трябва да се връща. Междувременно сме се здобили с предприятие, за което ще трябва да подаваме данъчни декларации, някакви, да плащаме на счетоводител, който ще ги направи, или евентуално на ликвидатор, който ще го ликвидира, или на някой, който ще да регистрира дружеството по ДДС. И това са все неща, които струват пари, които не сме предвидили. За всички, които ще кажат, че познават много хора, които са направили такава сделка, предприятието им не е извършвало дейност и никой не ги е накарал да връщат ДДС, мога да кажа само честито на късметлиите. Ако вие сте от тях, това видео не е за вас. Ако не вярвате чак толкова в късмета си, може да ни потърсите за допълнителни пояснения и консултации. Ще се радваме да сме ви от полза. Благодаря